Извинете, здравейте. Как сте? Страхотно кученце имате. Аз тъй като снимам кучета и го видях вашия, и ми се стори много сладък. Ако искате, мога да го снимам, ако сте окей. Как се казва вашия? Хера. Хера, момиче. На колко е Хера? 11 направи юни. 11 години. Вау. Хера. Ей, Хера. Много е социална и приятелски настроена. С хората. А с кучета? С кучета. Не толкова. И гледа отстрани. А тя като порода си е бигъл ли? Просто. Дева, че има със слепнала опашка. В принцип на бигалите са справа, така че най-вероятно има нещо. Ела тук. Да. Сирена е. Как си на 11 ти? Чакай. Ау! Ей, красавице с тази завита опашка. Но за 11 годишна е много енергична, наистина. А по принцип и над ли е? Абсолютно. Защото не да. Семейство на юнати няма. Не иска топката да е извън нейните обятия за повече от минута. Не, няма проблеми. 11 годишно бебе.